Сега отново поглеждаме към Австралия, само че към Мелбърн този път. Явор Константинов е на Skype. Здравейте! Добър ден! Здравейте от Мелбърн! Какво Много е времето при да вас? Видим. Виждаме, че е тъмно. Вие сте на нощна светлина. Да, тук е малко след полунощ. Благодарим ви, че останахте толкова докъсно, за да се включите в емисия България. Успяхте ли да гласувате вчера? Всъщност как премина вота във вашия район? Знаем от вашите колеги по съдба в Австралия, т.е. българи в Австралия, че там е много сложно, защото разстоянията са огромни. Да, разстоянията са огромни. Гласувахме. Аз бях председател на изборната комисия в Мелбърн. След миналогодишните избори имахме опит в провеждането, но активността беше около, може би, 70% от миналогодишния резултат. Колко души бяха гласували миналата година и сега на 25 октомври? Ами миналата година имахме 106 души, а тази година имахме 72. Мисля, че така по разговори с хората, въпроса, по който те се интересуваха най-живо, беше задължителното гласуване. И когато се разбра, че този въпрос отпадна, аз мисля, че електронното гласуване не беше така най-вълнуващия въпрос. Вие малко ни изненадахте, защото до сега разговорите, които сме водили с наши сънародници зад граница, винаги опират до това, че електронното гласуване създава изключително много улеснения за тях. Защо всъщност задължителното гласуване е било най-интересният въпрос? Да, това са може би два различни въпроса. За младите хора се интересуват от електронното гласуване, тъй като те са работят с информационни технологии всеки ден и те дойдоха да гласуват. А за възрастните това не беше толкова вълнуващо, защото те не бяха сигурни дали електронното гласуване е сигурно или не. Те са свикнали с хартиено, да гласуват с хартиени бюлетини. А задължителното гласуване беше вълнуващ въпрос, защото Австралия е една от страните в света с задължително гласуване. И хората тук много харесват това. В Австралия задължителното гласуване е въведено преди почти един век, 1920 година, след като на избори за федерално правителство са се явили да гласуват само 60%. И това се е считало за много лош резултат. И от тогава гласуването е задължително. В Австралия активността е средно около 95%. Има ли някакви наказания за хората, които не гласуват, или някакви санкции? Как е уреден този въпрос? Да, има наказания. Те не са високи. Глобата е само $20, което за австралийския стандарт не е нищо специално. 4 кафета, може би. Но въпреки това хората отиват и гласуват. И има, дадени са им много различни опции, ако са затруднени. Ако в деня на гласуване не може да стигнат, могат да гласуват по-рано, до една седмица по-рано, а могат и да гласуват по почтата, ако са много далече. Представителите на австралийската власт, депутати или кметове, имат ли някаква защита специална? Ползват ли се с някакъв имунитет, с какъвто примерно се ползват българските народни представители? Интересен въпрос. Подозирам защо ме питате. В Австралия не съм сигурен легално дали имат имунитет, но съвсем наскоро имаше случаи, където председателя на парламента отиде от Мелбърн до съседния град Джилонг 100 км и вместо да отиде със служебния си шофьор, отиде с хеликоптер, което струва 5-6 пъти по-скъпо. Само заради това нещо, което не е незаконно, а е напълно законно, но изхарчи повече пари, отколкото трябваше, тя се загуби поста. Тоест за съвсем малки провинения, които или загуба на репутация, или възползвана от позиция, дори легално, което не е нелегално, се получава скандал и хората могат да се загубят позицията. Мисля, че този пример няма нужда от коментар. Той е показателен сам по себе си. Отново ви благодарим за това, че останахте до късно сред нощ при вас в Мелбърн, за да станете част от емисия България. Лека вечер от нас.